Изненадващо. Не мога да влияя на полчките тук. Добре, отворих тази врата. Може би трябва да следвам тази светлина по земята. На стената е написано, да. Oh shit. Fireball thingy. Shit. Stay behind the walls. Пах ти копчето аз. Туриците дали спряха, бе? Добри деца. Хо-хо. Какво има там? Има някакъв коридор, който на пръв поглед не ми върши работа. Я да отидем да видим какво има там. Дилей нямам на стрима. Fuck you, добро. Но по дефолт има около 5-10 секунди дилей. За някой е 2 секунди, за някой е 15. Какъв важен артефакт, човече. Чай го фърля. Омага, не мога го фърля. Смятай, наистина е важен. Единственият ми проблем е, че бях видял, че има колектабъл на този етаж и мога да отида на горния, но още не съм взел колектабъла тука. What sorcery is this? The fuck? Сериозно, какво е това? That hot potato. И тук така вдясно беше кирията. Там вътре бъхами, кой знае какво има, ама... Знам, че героем бяга и пак се чувствам сякаш ми липсва рън команда. Как да вляза вътре? Искам да вляза вътре. Гледай се едно ластик. Скиеш ли той? Се едно с ластик е хваната вратата, човек. Може би после трябва да отида, като се кача на горните етажи. Тако. Коста, джипси. Walking, Коста мой. Чет! Yes! Много съм добър, бе.
Устната избързва. О. Weird. Окей, има две врати, през които може да минем. Тази е по-близо. Какво става, мой? Това виж големия свят навън. Де? Уи! Аре бе. От високо го погледни. Тупор. Мойчец! Скивай, лава има тука! Оф. Как се минава тука сега? Алалала, хакабар! Алалала! Алалала! Shit, Sonny. Whoop. Like a ninja. Like a ninja, motherfucking ninja. Жив съм. Уау! Ти как ме блъсна. Jump and dodge. Окей, ще ме бутнеш ли пак? Ти... Ох! Педерашчето е с лък. Искаш ли да те боцна? А ти си с каквото си искаш, чаче ли е? Боц! Факър. Това духа вятър. Ага, вятър духаше. Този път летящите неща са червени. Дали ще се опаря? О, шит! Опарих се. The fuck? Наистина смисъл от тая част беше огромен. Смисъл въобще направихме ли нещо там? Аз взех collectible... Wait, what? Давай, току-що минах от тука. Избих ги тия. Да бе, аутосейвна много странно. Може би играта иска да отида оттатък. Пари, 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 пари. Чай, ай малко да разнообразим. Его! Не! Къде отиде, бе? Сериозно, какво стана с гущера? Try to get the power orb. Окей, значи
Има бонус контент тук вляво. Булшит. Отворих си шорткът за навръщане. Добре. 90s Agent Laser Time. Окей. Това е брутално, буквално. Шит. Опа, аз малко си избутах пясъка. Искам пясък тука. What have I done? Oh shit, oh fuck. То quick load, къде е quick save? Ма то ми е оставило ми е прецъкнята, която си направих сам. Чакай. Вау. Трети опит. Така, оранжевия лазер къде е? Не. Оранжевия лазер? Добре. Така. Тук мога ли да се провра? Добре, проврях се. Оранжевия лазер мина. Какво става тук сега? Издигни се! Бях накрая! Сега ще се обърна и няма лазери, човек. That feeling. По средата на стаята lasers activated. Fuck you, that's why. Вярно, че не мога го метна. Окей, великата сила е на третия етаж. Това е третия етаж. Красива стена. Какво ще кажете, момчета? Красива ли е стената? Хареса ми как демиджа, който определя на колко си хелт си, всъщност се изобразява в това колко си пясъчен. Трети какво дали има? Чай, тук ще е много по-логично да направим и така. Whatever. Чай да му дадем още един опит.